какво правите, пичове? Както видяхте от нещо заглавие, ще правим един giveaway и както видяхте на 100 абоната ще раздадем. Познайте, в коментарите имате 3 секунди. 1, 2, 3. Чисто нов iPhone 14 Plus с кутията. Обаче аз в момента го изкарах от кутията. Ето да видите. Ето да го видите. iPhone 14 Plus. Не iPhone 13 Pro Max. Да не си помислите такова нещо. Прилича ви, обаче това е плюс. И вие може да се абонирате и за следващи малки видеа. Това ще е малък спойлер от giveaway. Повече няма да ви казвам. Ето iPhone 13 Pro Max. Ето. Не е използван. Всичко си има. Както видяхте. Няма никакви игри. Чисто нов. И така направени са ви автоматични емайли, автоматичен YouTube може да гледате. Тако имате само Facebook, Messenger, трябва да се стеглите каквито игри искате. Има и App Store. И така, както видяхте, iPhone 13 Pro. И ето да ви покажа. Тук, нека да ви покажа, има. Спокойно, гледайте, има. И такова, как беше? Има отпреде нещото и така. Има хем това и има оригинален кейс. Ето да видите. iPhone 14 Plus. Оригинален кейс. И отпреди има и тако. И ето да видите, има всичко Siri Miri. Ето да видите. Siri Open App Store. Ето както виждате. Отваря се App Store. Всичко си има. Ето да видите. Siri Open Camera. Ето да видите. Тук правихме някои неща. Перфектно си работи. Ако искате, примерно, казвате Open YouTube. Siri Open YouTube. Ето да видите. Ето iPhone 14 Plus. Това е малък. Това е малко. Не правя реклама. Спокойно. И така. Ето да гледате iPhone 14 Plus. И така, момчета и момичета. И първата награда е това. И с Заряно. Обаче той сега е в другата стая. Обаче него ще ви го покажа в друг клип, който ще е точно утре. Така че не пропускате. А второто нещо, което ви раздаваме, са iPhone Plus. Сега ще дойда. Бам! Ето я първата награда. Майче, последната я видяхте. Първата беше iPhone 14 Plus. С отпреде имаше стъкло. Ако нещо се щупи, буквално го махате, хоп, и чисто нов телефон. Има оригинален кейс, а второто е зарядно за телефона. Зарядно за телефона, просто ето за iPhone. Ето да видите, за iPhone. Да не се бъркате нещо. Сега ще си помислите, че ще ви измамя. И чакайте да не го развалям още от началото. Ето да гледате. Ето. Пасва се перфектно за iPhone. Зарядното за iPhone. И последната и почти най-удивителната награда е
Чай, това каква марка е? Майко, колко съм те... Чайте и сега ще се върна. Слушалки на Razer, бате. Ето да гледате. Ала Razer, ла. Не го гледате, няма марка. Слушалки направо за Razer. Ето. Това е наградата. Това всичкото е... Чайте ти да го махна. Това всичкото е за 100к. Ако имате компютър, това са за компютър. И за телефон леко стават. Ма трябва с Bluetooth, ама обаче трябва много да се занимавате. Ако имате компютър, тези слушалки ще ви са перфектни. Стават на които и да са компютри, между другото. И така нататък. Това са наградите. iPhone 14 Plus с облечка оригинална. Отпреде на стъклото дет предпазва, забравих как се казва, оригинално. Заряното е оригинално. Точно за iPhone и за компютър слушалки. Утре ще ви кача за 200к само лек спойлер. Какво ще има? Те ще бъдат пак 3 неща, както и тия. Обаче ще ви дам лек спойлер. Така че не пропускайте видеята, а от мен чао момчета и абонирайте се за 100к, защото раздаваме много мощно и чао от мен.